Ела. Ела, бабинче, да те помириш. Ела. Това си да ме помириш и шанса да погаля. О, на кака хубавото, Боби. Я, на как? Я погледни тук, погледни. О, какво си хубаво. О, душичка. Ще пее ли Бобито песничка? Боби? Ще пееш ли песничка? Я кажи. Айде пей. Кажи како. Айде пей песничка. Браво на детето! Хайде пак, пей, мам, пей песничка. Каква е? Браво, хайде. Браво на Бобито, Браво, песничка пей, Бобито, браво. Аз стига толкова. Айде край.